Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. Днес ще направя едно видео с Роби. Вие го знаете от миналото видео. Сега ще играем заедно Айс. За да играем заедно, трябва да напишеш този код. Окей, първо абонирайте се за канала, защото снимам такива видеа. И за теб после си казваш. Абонирайте се за Роби. Да, и да започваме. И хора, сега почваме да играем Айс. Здравей, Роби! Здравей, стопа си идете. Абе, къде отиде с капчетата? Не, Тоби! Помислих, че ми взимаш капчетата. Взимам си кото аз, а ти не знам какво правиш. Окей, намерих това. Аз намерих 2 триона, аз стъгвам сам. Роби не се досети да дойде. Аз първо казвам. Роби е Кьоров. Къде е? Ама той хубавото е да не знае какво да бъде. Помислих, че идва! Не излазай! Здравей, Роби! Не излазай! Трябва в мазето. Ай, ние да ходим в другата стая. Взимай кото. Да, все пак си знак, че не лаза с стаята. Хора, абонирайте се, защото кой прави такива видеа? Само Свети. И Роби. Да. Тук. Аз имам 2 Аз играчи в едното. Не, тук е. Ти ме взимал кото, ей! Айде, ти ме хора! Чакай, ти не говори, знаеш. Просто се маха. Вече може да На горния отиваш, на долния, ей! Без да ме следваш. Но то е по-добре да играем заедно, бре. Аз какво направя? Намерих! Аз съм... добър. В кенефа има. Яви? Чали си не. Да, не трябва да говориш. Намерих още едно. Аз намерих 11. Ти колко си намерих? По-скоро ти сега имаш 12, защото ти като взимаш... Имаме една. What? Намерих много. Аз съм 14. Намерих още една. Ти си оттам. Едва дишам. О, не, брат, манкам. Къде е? Щом пише едва дишам, дали пък е тук? Аз в момента съм... Али! Майкъл Джексън! Къде? Хора, за малко не мога, бе! Те е там! Аз стигам само да не ме пусне на този етаж. Хора, успете по един лайк. И ако сега ни пуснем, долу значи сте оставили по един лайк. Ако не ни пусне, значи не сте. Я виж тук ли? Се 3, 2, 1, аз лазвам. Виж къде, бе! Аз съм долу. В мазето е. Аз те пера, бе, хора, гледайте. Или да чакам Роби да заберете обичките. Искате ли? Аз така ще умра бързо. Ти отиваш там, къде е тя. Айде, играй отново. Хора, аз му казах. Не, бе! Аз му казах да не влезне там, той отива там. Така, хора. Сега, ако не го минеме, здравей, Роби, аз съм натам, ти си на некъде, аз ще си взема. Роби, аз когато ти казах да не ходиш сам, ти отида, брат. Аз ти казах. Ти трябваше да ми кажеш в правилното време. Аз ти го казах, колко още да ти го казвам. Ела в кухнята. Къде е че? Взимай си с кафе, аз съм тук. Не може да
на долния етаж долу. Не можеш да се показваш. Намерих едно. Глуп юме. Какво това да ми кажа? И газ. Камъните. Камън ме изписа! Камън ме изписа! Бягай! И аз добре ти чакай, аз така, ако бех там, аз наистина щех и аз да правя така. Имам три. Трябва да видя къде е. Нямам. Къде? Горе, значи ние може да идем долу. Буквално долу. Аз стивам. Не може! Къде долу? Къде долу? Стига се пресипала! В мазето ли си? Да! Чакай. Пала нема се показва. Чакай ме! Не мога, аз съм в някакъв хилен. Има силко. Долу ли? Да. При нас? Не при нас, а точно до нас е почти. Така че трябва да изчакаме малко хора. Спирам на пауза за момент. Я ме виж, бе. Отзаде съм, бе. Знам. Хило. Хора, колко... Ако искате още такива видеа с Роби, харесайте видеото и се абонирайте. Утре, ако идвам, ще качим ново видео. Да. Ама, тъма аз трябва да качвам видеа, защото не съм качвал и трябва да кача поне. Затова, аз този ден като го направя, аз този ден се го качвам. И то няма и за какво да се ремонтира. То няма какво да монтираш, брат. Не чувам нищо. Ай. Не, аз чувам, чуй. Била е на втория етаж. Ето хора, даже мога. Чакайте, мога да ви докажа, че играем заедно. Мога да ви докажа, че играем заедно. Айде, тук е. Тук ли? Да. Аз искам да се купам от гумите. Моля те! Как мога да влезам? Абе, ла ти ударим един песник. Яле! Усра. Това трябва да съм суя. Аз ще изляза за всеки случай да изляза. Не, защо сте те хванат? Не изляза. Виж къде е! Не мога, страх ме си изгуба очите. Се ги използвам само при спешни случаи. Ма това е спешен случай. Вече не е. Ай, излизам. Стива и събира, я. Не. Абе, вратата се бъква. What? При мен не е отворена. При мен не беше отворена. А при мен... Що бъгна? Карай, свършено е с мен. Намерих още на тръба. Аз седа тук. Светливай ме, Господи. На горния етаж. Добре, трябва да намерим някакъв шиван ключ, брат. Ти колко си намерил? Аз? Да, виж, за търбички. Аз гледам. Трябва да намеря ключ. Аз поне имам спринт. Ама ти не знаеш как да го използваш, защото сега играеш. Знам как се използва. Ти къде си? Още съм долу. Да, ама точно къде? Там дете мишката, дете се разхожда по стена. Да, намерих 13 минути. О, не! Окей. Аз идвам тук! Мамка, мам! Кажи, че си избягате, сега отиде, само не викай. Отиде всичко, хора. Ето сега са го хванати. Ама ще натиснеш, после играе отново, моля. Да, ще натисна, ако имаме време. Малко, поне това тръбички да вземем. Както винаги, Роби, винаги това ще стане с теб. Ти винаги така. Защо не става, бе? Не знам. Имаме много ключови, затова не става. Хора, ако ви хареса това видео, след преди лайки се абонирайте за канала. Не бе, аре, по-още. Не можем,